Здравейте, аз съм Валерия. Намираме се в курорта Царево, където ще се проведе първото за 2015 година състезание за най-бързите джетове в нашата страна. След малко ще видим как ще се представят участниците по трасето и най-вече какво е тяхното настроение. Както и миналата година, организаторите са направили трасето така, че да бъде комбинация от завои и скоростни отсечки. Не е основно само даването на газ до дупка, а също така е необходимо за добро представяне и голяма доза техничност. До началото на гонките в отделните класове има още малко време, така че се насочваме към състезателите, за да видим какво е настроението им за първия кръг от шампионата. Едни дългоочаквани състезания. Готов ли сте за това предизвикателство отново? Да, готов съм. Тренирам. Тренира ли много? Да, много трябва да се тренира за успеха, който се постига после. В кой клас? Джетски, седнал джет? Днеска се пуснах в двата класа, в седнал и прав. И да. Може да определиш къде е по-трудно? При правия джет винаги е по-трудно, защото там трябва да имаш повече баланс. При седналия също е трудно, обаче там е що годе по-лесно, защото си седнал. А над 200 или по 200 конски сили? Не, то за децата няма значение колко е 200 или 30. Няма значение, там е само деца да седнал джет. Седнал е прав. Какви ти бяха впечатленията от миналогодишните състезания? Ти участва, според мен лично се представи много добре. Да, бяха добри състезания. Имаше конкуренция много. Сега, примерно, следва в Слънчев бряг ще има на 12 септември Балканско, който се провери тук. И за него трябва много да се подготвим, защото си е много силно, ще идват сърби. Това е като една тренировка преди голямото състезание? Да. Това е като ти са тренировки, да, за много голямо състезание. А колко често трябва да тренира човек, за да има добри резултати? Колкото се може повече, ако може всеки ден. Има вълни, смяташ ли, че те ще окажат влияние? Вълната винаги оказва влияние. Ама мисля, че не. Те не са големи. Няма да създадат проблеми. Имаш ли някаква стратегия на какво ще заложиш? По-отвътре ще взимаш завоите, по-външно ли? Принципно ги трябва да се взимат по-отвътре. Ама никой не знае. Може да падне, не се знае всичко. Всичко е възможно. Но принципно отвътре. Какво е настроението преди състезанието? Ти допреди малко тренира вътре в водата. Аз не се вълнувам много, тъй като нямам особена конкуренция за под 15 години, но тази година ще се пробвам и за над 15 години, ще се състезавам в категория над 15 години. А там по-трудно ще ти бъде? Да, много естествено. В коя категория? Седнал джет, прав джет? Прав джет. И при над 15 и под 15? Да. А трудно ли човек да управлява прав джет? Стига да се научиш, не. Какво е основното, което трябва да можем? Да се задържиш прав. Много баланс, значи, така ли? Да. А хареса ли ти трасето, което е подготвено? Да, много беше хубаво, когато вчера го пробвах. А днес? И днес е още по-добре, защото няма вълни. Тези вълни малки ли са? Няма да попречат? Не, дори да са големи, пак няма да попречат. Ще е по-забавно? Да. Ще има повече падания. Те забавят, но все пак е забавно пък. Да. Това са едни от най-дългоочакваните мероприятия през летния сезон. Мощта на джетовете, техничността на каране на участниците и всичко подготвено като изненада за гостите решили да станат част от водните шоута. Какво е настроението преди състезанието, преди гонките? В кой клас ще участваш? Джетски или седнал джет?
Ще участвам в кластера на бал деца и напрежението е голямо преди състезанието. Много. Направи ли чести тренировки, за да може да имаш добри резултати или как е тренировката? По принцип правя, ама този път малко не станаха както трябва тренировките. Минали по трасето, запознали се с него, направили опознавателна обиколка? Да, това е задължително по принцип. И хареса ли ти трасето? Доволен ли си от него? Добре е трасето. Не е много сложно. Да, Въпросът е човек да внимава да не пропусне някоя шамандура. да. Трябва да се съсредоточени. Да. А имаш ли някаква предварителна стратегия, на която ще заложиш да взимаш завоите по-външно или по-вътрешно? Има ли някаква стратегия? По принцип има. Трябва да се минава по-близо до шамандурите, да можеш да правиш по-кратки завои. И да не губиш време? Да. А смяташ ли там да дърпаш малко от газта, да намаляш малко или там ще влизаш с повече газ, за да може да съответно да направиш повече, по-малко време? Трябва малко да се дърпа гъста, иначе ако паднеш, повече ще загубиш. Не липсват младежи, които искат да станат част не само от състезанието, но също така да се изправят с радост пред голямата конкуренция. А ето и какви са съветите на някои от известните и утвърдени имена в този спорт. Миналата година ти направи едно отлично каране на всички състезания. Какви са очакванията ти за тази година и за първото? Очакваме тази година да се представим колко се може по-добре. Давам всичко от себе си. Тренирахме така усилено пролетта. Надяваме се да постигнем пак добри резултати и да се представим добре. Ти мина по трасето, хареса ли ти? Да, трасето е готино. Има бърза отсечка, слалом. Интересно е трасето, ще видим какво ще се получи. Да не стане добре. Малките състезатели малко се притесняват от завоите. Какъв е твой съвет? Как да подходят точно там? За малки състезатели по-хубаво е да внимават смисъл в завоите, ако могат по-рано да връщат гъсте. По-хубаво да използват правите, да печелят повече време, защото на завоите все пак там иска повече техника, повече опит. Просто да внимават, в смисъл при всеки завой по-хубаво е да върнат леко гъста, отколкото да се пресилват и някой да падне, да се удари и такива неща. Пожелавам ти успех, имаш доста голяма конкуренция. Така е, то е хубаво, че има конкуренция, аз се радвам, че има конкуренция и надявам се да се представим добре. След малко всички участници в състезанието ще имат последни уточнения от организаторите за трасето. Преди това да се случи, имаме съвсем малко време, така че с радост ще поговорим с още един от екстремистите. Какво е настроението преди голямото състезание? Супер! Двойно повече всички ще карат, състезание, хъс. Тавън. Идеално е. Имаше ли много тренировки преди този ден? Аз не е много, ама ще видим какво ще направим. А мина ли по трасето? Хареса ли ти? Какво ти е мнението за него? Супер е трасето. На мен ми харесва. Сега че първа. А завоите, към тях как ще подходиш? Както винаги, с газ колкото мога. Ще се постарая. По-отвътре или по-външен завой? По-отвътре. За да можеш да печелиш време. Не, да. А така като погледнеш, имаш ли достойна конкуренция? Много. Много достойна. Повечето ги познавам даже. Конкуренцията е голяма. Трудничко ли ще бъде? Много. А вълни има ли? Ще окажете влияние? То няма вълни. Сравнение с вчера няма никакви вълни. Идеално е времето. Въпросът е човек да внимава с шамандурите, да не подмини някоя. Да, това е само въпроса. Всеки от състезателите имаше възможност да потренира и да направи по някоя обиколка на трасето. За да няма никакви неточности, всички са при организаторите, които за пореден път обясняват точната последователност на преминаване на шамандурите. След малко стартират и гонките, а първи, както и миналата година, ще бъдат децата.
Всичко вече е уточнено. Време е да стартират гонките в различните категории. Както казахме, първи са децата в категория Jet Ski или още известни като прав джет. По трасето вече тръгна и първия състезател. Това е Димитър Данов. Той е само на 12 години, но любовта му към екстремното я виждаме всички. Преди началото на състезанието поговорихме с този участник и той ни сподели, че е спокоен за карането си, но има леко вълнение как ще се представи и какво време ще даде. Още на старта обаче той тръгна много уверено и по трасето до момента се справя отлично. Малко по-късно ще разберем и какво време ще запише. Времето на първият състезател Димитър Данов при категория деца Jet Ski е 1 минута и 14 секунди. Едно много добро представяне. Поредният състезател, който се изправя пред предизвикателствата на подготвеното трасе от организаторите, е Александър Петров. Той е на 13 години. В тази категория има няколко деца, които ще покажат какво могат. Джетски или прав джет е трудно за управление, но щом човек има желание, резултатите не закъсняват. Времето на Александър Петров е по-добро от това на предния състезател Димитър Данов. Алекс записва 1 минута и 12 секунди като краен резултат. Продължаваме с категория Jet Ski. На старта застава и тръгва по трасето Антон Горещилов. Той е най-малкият участник днес, само на 9 години. За късмет на състезателите няма големи вълни, които допълнително да затруднят карането по трасето. Припомняме, че това е най-малкият любител днес на екстремното и въпреки, че той не направи брилянтен старт, неговата упоритост е похвална. Имаше падане по трасето на този състезател и това ще му коства време. Ако е необходимо, има съдии във водата, които веднага са в готовност да окажат помощ. След евентуално падане, времето продължава да тече. Ако участника реши, има право да прекрати представянето си. Аплодисменти от цялата публика, защото малкият състезател се качи на джета си и продължава преминаването си по трасето. И въпреки, че имаше 2 падания в представянето си по трасето, Антон Горещилов показа немалко борбеност и устрем да направи обиколките си. Той записва време от 6 минути и 25 секунди. Много далеч от първенеца, но с огромна подкрепа от публиката. Състезателя, който сега ще видим по трасето, е добре познат в тези среди. Това е Мадлен Лакова, тя е на 13 години. Основната цел пред нея е да подобри времето, дадено от Александър Петров, което е 1 минута и 12 секунди. Това е последният участник в тази категория джетски деца. Мадлен се представи отлично миналата година в различните кръгове от шампионата. Опита, който има, и дава немалко увереност и тя се движи на висока скорост по трасето.
След малко ще разберем и какво време ще запише. Мадлен Лакова заслужено получи аплодисменти на публиката, защото направи едно страхотно каране. Тя не успя да подобри времето на Александър Петров, което припомняме е 1 минута и 12 секунди. Нейното е 1 минута и 20 секунди за преминаване на трасето. В първата категория деца, джетски или също познато като прав джет вече приключихме. Заедно проследихме как се справиха участниците и какво време дадоха. Състезанието продължава напред с категория Runabout отново деца. Първи в тази категория ще видим отново Александър Петров. Той взе първото място при джетски. Сега ще се опита и тук да направи едно добро време. След като малките любители на морските спорти показаха какво могат в първата категория, сега те продължават да демонстрират, че в този спорт възрастта не е от значение. Джета на този състезател е 270 конски сили. Крайното време, което записва Александър Петров е 1 минута и 61 стотни. Едно отлично представяне, а всички останали ще трябва да се съобразяват с това време и да се опитат да го подобрят, ако искат първата позиция. Поредният участник при седналите джетове, като тук няма ограничение на конските сили, е Антон Горещилов. Пред него стои предизвикателството да даде време под 1 минута. Припомняме, че този състезател е на 9 години. Видяхме как се справи в предната категория, когато късмета не бе много на негова страна и заради 2 падания даде повече време за преминаване на трасето. След малко ще разберем дали тук ще се справи по-добре. Нужно е да кажем, че джета му е 280 конски сили. Антон Горещилов направи един отличен старт. Бе малко по-прецизен в завоите и записва време от 1 минута и 20 секунди. Определено в пъти по-добро от карането му в предната дисциплина. Има още няколко участника в тази категория. Сега ще наблюдаваме Мадлен Лакова и ще видим дали ще успее да мине трасето за по-малко от 1 минута. Участничката кара джет 270 конски сили. Тя направи едно отлично каране в предната дисциплина и сега с нетърпение очакваме да видим какво време ще даде и тук и дали ще успее да се класира на първа позиция. Мадлен не успя да подобри най-доброто време до сега, което даде Александър Петров от 1 минута и 61 стотни, но дава второто най-добро време до момента 1 минута и 5 секунди.
Погледите отново са към трасето, защото без да се губи никакво време за почивка, по него тръгва и поредният претендент за първото място в категорията. Това е Валери Михалев. Джета на този състезател е с мощност 174 конски сили. Участника направи уверен старт и със сигурност също иска първото място. За да се случи това, той трябва да премине трасето за време под 1 минута. Валери Михалев дава време от 1 минута и 13 секунди. Той не успя да подобри най-доброто, което е дадено от Александър Петров, но за следващите кръгове от шампионата нищо не се знае. Последният участник, който ще видим на старта при тази категория Runabout деца без ограничение на конските сили, е Михаил Динев. Припомняме, че Михаил Динев има за задача да подобри време от 1 минута и 61 стотни, най-доброто дадено до сега в категорията. Прави впечатление силен старт пред този състезател, прецизно взимане в завоите и убийствена скорост на правите отсечки. След малко ще разберем и какво време ще запише за преминаване на трасето. Михаил Динев не успя да подобри най-доброто време, дадено до сега, но определено няма как да не бъде доволен от карането си. Той записва време от 1 минута и 32 секунди за преодоляване на трасето. След кратко прекъсване отново ще се върнем на плажа в курорта Царево, за да проследим гонките на останалите участници, а също така да разберем какви изненади има подготвени за публиката.